Какво става, хора? Аз съм Dark Hunter BG. Днеска снимам клип на Minecraft Free Premium акаунти. Значи ще покажа два сайта, от които можете да си вземете безплатни премиум акаунти. Първият е Minecraft Leaks. Ето ще го покажа отново. Искате първото. И ето го сайта. Искате на Get Minecraft акаунт и тук потвърждавате, че не сте робот. Друг водопад, къде? Така, цъкате на Get аккаунт и ето ги бан инфотата и ето я паролата, имейла и това е за първия сайт. Втория сайт е Minecraft. Втория е Minecraft Free Premium Account Dispenser. Ето го сайта. Значи, след като се заради, трябва да се регистрирате. Аз вече имам регистрация. Ето. Искате на Minecraft Generator и слизате надолу. Тук пишете някакви измишлотини. Потвърждавате, че не сте робот, нали? Реки. Тъй. Това. Мисля, че това. Я да правим. Така, Generate аккаунт. След като се заради, слизате надолу. И ето го имейла. Ето е и паролата. Това беше от мен. Дано да съм помогнал. Чао!